23 см пред вас се намира микрофона. Говорете на това разстояние. Същите стъпки назад и сте вие. Добре. Препращам тези аплодисменти към големите актьори, които са творили на тази сцена. Благодаря ви. Благодаря за наградата, за мен е чест. Бих искал да кажа, че първият ми спомен от досега ми до театъра е точно тук на тази сцена, на сцената на сатиричния театър. Може би съм била 4 или 5 годишна. Помня, че седяхме на последния ред и там горе и аз виждах сцената и актьорите като от птичи поглед. Но беше магично и почти нереално. И след толкова много години разбрах, че моята реалност е театърът. Искам, не искам. Благодаря на Теди, без когото творчеството ми нямаше да бъде цялостно. Благодаря на моето скъпо семейство, от малки и големи, за безценната подкрепа. Благодаря на публиката. Благодаря и на чудесния екип на сатиричния театър. Талантливи, млади и хубави. Надявам се, че още много деца ще гледат от последния ред, защото изкуството е глътка кислород, храна за душата. Благодаря още веднъж, бъдете здрави и вдъхновени, скъпи колеги. Благодаря.